Здравейте, пичове! Криско на вашия екран и не искам нещо да обявя. След 2 дни ще съм на екскурзия към Смолян. Или пак това си мисля, не се спомням. Някакъв град беше с Мая Смолян. И съм на екскурзия там! Чета естествено. Артейшън, hell yeah! Знаете с миналия път какво става? Сме на екскурзия, тръгваме с Артем, Артейшън. Хора, движим се някъде с 102 км макс, сега ще зънем на нова 1000. И сега ще лягам, защото много път има. You have no money. Хора, аз съм Криско и ние ще правим тур. Това е терасата, сега отивам към спалните. Хора, гледайте съм каква гледка ме очаква сам като се събуди. Хора, сега сме на обяд, ще идем. По-тихо, защото не ми дадат. Едно аз не съм се снимал. Хора, сега ще ходим на басейна, обаче искам първо да ви покажа нещата, които си взехме с Артей. Благодаря ви за 300 абоната и за всичките ми подкрепа. Много съм изненадан, че имам. Так му се връщаме с наши хора от... Бабош. Хора, нещо ми става, вижте. Какво? Колко часа се върнахме от баба Тешка. Сега тръгваме с тесно. Тук е вътре как изглежда. Сега сме на Байкуша Тамура и едно огромно безмислено дърво. Давайте кушать. Мамулечка, лапулечка. Сега ще се прибираме. Да, някъде в 9 ще тръгнем. Сега са хора. Що боболечка намерих. Да, пък аз ще убия. Една последна гледка преди да се тръгнем. Много яка и да. Това от мен е чао. Това означава, че същото ще стане! Нямате търпение. Нямайте. Скоро ще го има. Чакайте скоро!